Здравейте! Сега ще кажа 5 неща, които един влогър не трябва да казва в видеоклипа си. Първо нещо. Да не задълбава в случките. Например, станах, измих се, облякох се с дрехите за вкъщи, отидох и мама ми направи. Или там ти си направил сандвич с сирене и кашкавал, така. Второ, не казвайте секретните си неща. Трето, не се излагайте. Например, да казвате, че си пишете малко дневниче. Много скъпо тъпо дневниче. Дай така и така. Добре. Пак, добре, айде 3 часа, защото тук зацепих. И сега ще ви покажа горе-долу едната ми къща. Ето я. Тераса. Чакайте, че ме е страх да не го изпусна. Той е телефон. Да, лудо е, че го направя. Добре, мисля, че това ще... Какво не трябва да казва един влогър във видеоклиповете си. Пак казвам, подкрепете мен, Даниел Дермански, Дара Добрева и новия ютубър, който ми е приятел, Мирослав Ангелов. Той още не си направи клиповете, но ще ги направим. Чакайте ги. Чао!